и удар с глава. А след като Румен Руменов бе изгонен в 83-та минута, Лудогорец стигна и до нов гол. Дания Бао го реализира в допълнителното време. Дания Бао сега владее и центрира в наказателното поле. Много лоша игра там и възможност за Лудогорец. Мисиджан 1-0 за гостите. Страхотна грешка в сърцето на отбраната на Литекс. А Върджил Мисиджан се възползва от нея, като че ли първоначално Жуниор Кишада имаше шанса да открие резултата. Той прати обаче удара си в градата. Имаше цялото време на света обаче Върджил Мисиджан, за да направи точна добавка. И още в 6-та минута Лудогорец повежда в резултат. Още веднъж какво се случи в наказателното поле на Литекс. Изключително лоша проява на капитана на Литекс Страхил Попов. Не успя той да изчисти топката при центрирането на Дания Бао. Прати я право на крака на Жуниор Кишада, който пък стреля в напречната града. И защитата на Литекс не успя да се възстанови на време, за да попречи на Върджил Мисиджан да открие резултата. Прекрасно начало. Няма нарушение тук срещу Рафаел Перес. Веднага бе изпълнен тъчът Кишада. Отново Кишада. Възможност за Марселиньо. Този път няма грешка. 2-0 за Лудогорец. В самия край на първото полувреме и Марселиньо се разписва. А тук още веднъж можем да отправим много остри критики към представянето на Литекс в дефанзивен план. И ако трябва да потърсим индивидуален виновник за случилото се, това си мисля, че трябва да бъде Рафаел Перес. Да, той може и да очакваше съдийски сигнал за нарушение срещу себе си. След като обаче не го чу, то остана на едно място. Не последва Жуниор Кишада, след чието пробив по левия фланг се стигна до пас към Марселиньо и до отвояването на аванса на Лудогорец. Точно в мига от първото полувреме, в който Литекс изглеждаше най-равностоен на своя съперник. Второто полувреме. Петима футболисти в оранжево, вътре в наказателното поле на Лудогорец. Пауло Регуа ще центрира. Ето го подаването на португалеца. Бьорн Йонсен бе изпреварен. Бьорн Йонсен, това обаче е дуспа. Жълт картон за Дания Бао заради невъздържаната реакция на полузащитника на Лудогорец. Изключително интересен момент в самото начало на второто полувреме. Великолепна възможност за Литекс да намали наполовина изоставането си. С нетърпение очакваме повторението на това положение. Първоначално ми се стори, че Козмин Моци стига първи до топката. Ето. И още веднъж. Това не е дуспа според мен. И това всъщност е Георги Терзиев, а не Козмин Моци. Със сигурност централният защитник на Лудогорец първи игра с топката. Често казано, когато Георги Орданов даде сигнал, първоначално реших, че е за нарушение срещу бранителя на Лудогорец. В крайна сметка обаче дуспа в полза на Литекс и отново можем да имаме матч, ако, разбира се, Пауло Регуа бъде точен. Иначе много добре овладя топката Бьорн Йонсен. След това обаче бе изпреварен от Георги Терзиев. Това не е дуспа според мен. Много интересно положение в момента. Пауло Регуа ще изпълни наказателни удара, макар и от щаба на Литекс да бе определен Бьорн Йонсен за изпълнител на дуспата. И все пак Регуа срещу Чворович. 2-1. Попадение и за Литекс. Интригата в тази среща се връща. Да, макар и при спорни обстоятелства, но въпреки това
Литекс започва несравнимо по-добре второто полувреме, а Пауло Регула е точен от бялата точка. Изоставането на Литекс вече е от един единствен гол. Първо попадение за Пауло Регула в А група. В седмия му старт за Литекс. Бившият футболист на Болянензе. Останалите 4 двубоя. Тимът или завършваше наравно 0-0, или губеше мачовете си. Загуби от Бероя с 0-2, от Левски с 0-1 за купата. А сега резултатът може да бъде изравнен и той е Бьорн Йонсен. Възстановява равенството в 65-та минута. Какъв обрат само за Литекс. Великолепно центриране и Бьорн Йонсен прави резултата 2-2 с третото си попадение през този сезон в А група. Снажният норвежец бе изпуснат от гостуващата отбрана и с великолепен изстрел с глава отбелязва второто си попадение срещу Лудогорец. Той се разписа и при поражението в последния двубой между тези съперници, който си игра в Разград. А ето как само в рамките на 20 на минути през второто полувреме Лудогорец допусна да загуби аванс от 2 попадения. Литекс изглеждаше буквално мъртъв и погребан след 45 минути игра. Не се виждаше как тимът е способен да отвърне на Георгиев към Никола Колев. Всъщност Пауло Регула. След това изстрел. Грешка. Йонсен 3-2. Прекрасен удар на Румен Руменов. Много сериозна грешка обаче на Иван Чморович, която позволи на Бьорн Йонсен да отбележи второто си попадение в тази среща. Лудогорец изпадна буквално в колапс. Литекс се възползва по възможно най-добрия начин. Нямаше засада тук. Имаше футболист на Литекс зад гърба на отбраната. Той обаче остана в пасивна позиция. Не понече да играе с топката. Още при първото повторение ми се струва, че много ясно се видя, че Бьорн Йонсен бе на една линия с отбраната на Лудогорец. Явно Бьорн Йонсен обича да играе срещу Лудогорец. 3 гола за него. Влязохме в последната минутка от редовното време. 3 ще бъде минималното допълнително, което Георги Йорданов назначи. А преди да изтекат и последните секунди от редовните 90 минути, Литекс може да вкара четвърти гол и го прави. Хет-трик за Бьорн Йонсен. Асистент за това попадение е Страхил Попов. А Литекс става първият отбор в А група през този сезон, който вкарва 4 гола на Лудогорец. С това постижението на Левски бе надминато. А ето, че и тук Страхил Попов само затвърди моите думи за огромната промяна в представянето му от 50-та минута насетне. А Бьорн Йонсен определено е над всички в този късен съботен следобед в Ловеч. 4 гола за Литекс през второто полувреме. Хет-трик за Бьорн Йонсен. А Лудогорец